Това, което за мен е така очудващо, е, че хора с толкова много политически опит, нали, те винаги ни обвиняват, че ние нямаме политически опит, с толкова много политически опит направиха толкова много грешки толкова бързо. За една седмица да дадеш доверие на двама министри, след това да ги оттеглиш, да имаш министър-председател, който чува от един политически лидер коментар и в следващата минута буквално реагира и след това политическия лидер, в случая Бойко Борисов, да каже, това беше една случайност. Аз мисля, че даже е леко хумористично. В смисъл, то е толкова невероятно, че чак е леко смешно. И за съжаление виждам, че много грешки продължават да се случват. Една по-сериозна грешка, която се случи днес и недопустима, беше и от председателя на Народното събрание, да имаш човек, който си е оттеглил оставката в зала, да не го изслушаш, въпреки че оставката му е в ръцете, входирана в парламента и накрая да кажеш, няма значение, ще гласуваме неговата оставка, знаеки, че ще отиде в Конституционния съд. С други думи, малко влизаме като в Майстора и Маргарита. Тук почва всичко да става възможно, но мисля, че българският народ е достатъчно разумен да оцени ситуацията и да си направи избора. Че след тези избори или се връщаме в годините, когато едни хора ни правят на смешни, буквално целият български народ с техните реплики, грешки, обаждания, или ще имаме една нормална европейска държава, както имахме последните 9 месеца. А защо не подкрепите вота на недоверие? Вота на недоверие, който иска да внесем. Между другото, вота на недоверие аз с удоволствие бил. Но проблема е, че не е конституционно обоснован. Ние в момента мислиме абсолютно една идея. Всичките изслушвания на министри да не спрат дори по време на кампания, това е едната идея. Второто нещо, което се замислим, е, че след днешните действия, дали да не поискаме оставката и на председател на Народното събрание. В смисъл, че ще имаме активна политика за тези глупости, които се случват, просто трябва да в рамките на Конституцията. Кога ще решите дали ще поискате оставката на Росен Желязков? Събираме се днес цялата коалиция и ще решим дали това поведение, защото беше безпрецедентно. Да имаш човек, който е в зала, който е подал, оттеглил си оставката и в този момент да кажеш, няма да го изслушваме и ще му гласуваме оставката, която вие вече знаете, че е оттеглена, според мен е достатъчно основание да се поиска оставка. Днес господин Борисов обаче, господин Борисов днес каза, че политическата отговорност за служебното правителство е на трите формации, които направиха промените в Конституцията, което означава и на вашата формация. Чувствате ли политическа отговорност за служебното правителство? Вижте, в Конституцията, която я направихме, тя беше доста ясно обоснована. Тя е правена за години напред и идеята беше да има избор от 10 независими кандидата или дори да има някой от тях зависими, то поне един ще има независим и между другото имаше и се надявахме, че и президента ще избере този кандидат. Това, което се случи обаче е всъщност проблема не дойде от Конституцията. Ако дори господин Главчев, въпреки че е бил в ГЕРБ, си вършеше нормално работата, всъщност Конституцията нищо не го накара той да съгласува реално, според мен, с Борисов и Пеевски този кабинет, а по никакъв начин нищо не го задължава, когато Борисов нещо леко се намръщи, той да подскача и да поиска оставката на двама министри. С други думи, тук не става дума за Конституцията. Тук става дума за човешкия фактор, който, за съжаление, показва, че е неоправдано нормално действие на един министър-председател. Борисов обаче заяви, че има министри свързани с... Продължаваме промяната, като визира майката на кмета на Подуяне. Той явно има родословното дърво на всеки един. Аз лично, доколкото знам, че майката на някакъв човек от Подуяне на Спаси София, даже и не ми е ясно. Но истината е следната. Господин Главчев е бил много главна фигура в ГЕРБ. Днеска Дани Митов е основна външна политическа фигура, така че вместо да търсим майките и бащите и прадядовците или не знам още кой, да си вземем отговорността, че това правителство е на ГЕРБ в момента. Правят се огромни грешки още първата седмица и отговорността за това правителство е на Борисов, след като премиера за 20 минути, имаше ли 20, 2 часа ли може би, да реагира
само на някакъв коментар пред някакви симпатизанти. Какво трябва да направи президента обаче според вас сега? Президента трябва да си носи нали, конституционната отговорност и да вземе своето решение. Аз ако бях на негово място, бих поискал да видя има ли обективни факти за тези оставки, какви са те, заслужават ли те, нали, има ли нещо реално или просто е имало едно обаждане от господин Борисов, което да е фактическата причина за смяната на министрите.